необходимостта днес точно в неделя да бъде свикана и Кърджалийската епизоотична комисия се наложи от това, че бе открито огнище на заболяването съвсем наблизо до границата, до нашата граница с Гърция, от градска страна, на 10 на километра в Гърция, около селището Язмус. Вече сме наложили превантивни мерки за това заболяване, както го направиха и страните около нас. Самият факт, че днес се намираме тук в този спешен порядък, говори достатъчно за сериозността на това, пред което е изправена страната. Това заболяване е навсякъде около нашите погранични държави и нашата цел е да направим превантивно в момента всички мерки да вземем, така че да не допуснем навлизането на територията на страната. Не са ли малко късно тези мерки? Бих искал да подчертая, че заболяването не е зооноза, т.е. то не е опасно за нас хората, но носи тежки икономически загуби поради начина на неговото ерадикиране, поради начина на неговото отстраняване. Понеже се унищожават всички положителни и всички контактни животни.